две нови песни. Първата е с тематичното заглавие Коледното и е дело на винаги позитивната Теди Кацарова и едни изключително свежи момчета Руди, Дули, Муден и Кукушев. Сега те ще я изпеят на живо в нашия ефир, за да поздравят всички именици. Добро утро ви казвам и очаквам да чуем Коледното тази сутрин. Браво, момчета! Браво! Много готина песен! Искате ли да седнем да кажете за тази песничка? Заповядайте ли? Благодаря. Много се радвам. Толкова много хора в студиото май до сега не съм имала на куп. Да, мисля, че успяхме да се съберем. И те много олекотиха движенията си. Събрахме се. Събрахме се и сега като се събрахме да ми кажете как пък вие успяхте да се съберете, за да излезе на бял свят тази готина коледна песен. Не знам от мен ли да почнем? Да почнем винаги. Ти си инициатора, така или иначе. Да, аз бях инициатора. Цяло лято слушах едно много готино парче по... Мене не, тебе не. Всички не. Всички ни. Но се оказа, че всички ни накрая се получи, защото се свързах с тях и просто стана всичко от раз. Толкова си кликнахме, те дойдоха широко усмихнати и за мен това беше достатъчно. Казах си, това са хората за мен, не искам други. И събрахме страхотен екип от музиканти. Искаме да благодарим специално на Теодор Янков, на Наско Копчев и Вайло Звездомиров. Всичко беше свирено на живо в студиото и направихме рекорд. Записахме песента и снимахме клипа в един и същи ден. Не. Да. Не знам, всичко ти беше разгърфено по часове. Малко така се позори нашия Коко, Костадин Кръстев Коко. Той беше режисьор, всичко така супер бързо някак си правеше. Кога ще го видим клипа? Ето мене не. Виждаме клипа на мене не. Хубаво е на това студено време, малко да дадем и този клип, защото това нещо лятно готино. Съвсем скоро ще стане готов. Да. Момчета, кажете ми как реагирахте, когато все пак Теди Кацарова ви звънна и ви каза, искате ли да пеем заедно, да правим обща песен? Ние наистина получихме едно съобщение от нея и така... С СМС не ги известите в Фейсбук. Фейсбук. Да се няма като приятели във Фейсбук. Първо единия чете, после другия чете. Това сега истинско ли е, не е някой базикари се с нас? Да, може да е някакъв фалшив профил, нали това, ама както каза Кушев, прочетохме го 1, 2, 3, 5, 10 пъти. Различни интонации, бързо, бавно, отзад напред и накрая истина беше. Накрая истина. И всичко вече се случи. Станаха нещата много бързо. Отидохме при нея, видяхме се директно. Много готино заглавие сте избрали. Коледното. Кажи. Коледното. Значи беше много смешно, защото почнахме сега да се чудим как да се казва песента на едни страхотни момчета, Иван Бундоков и Степан Петров. Те дойдоха при мен по същия начин, както аз отидах при тях. Те дойдоха при мен и казаха, имаме тук едно много готино парче, искаш ли да го чуеш? И стана толкова естествено и почнахме да се чудим сега как да се казва това парче, и в един момент всички почнаха коленото и то така си остана. Дайчовото. Пак всичко дайчово. Не трябва да се усложняват нещата. Пееш за Коледа. Защото установихме, че ако се казва, примерно, лайф на дядо Коледа, фьючеринг Снежанка, и като се изброят и нашите имена, Руди, Дули, Кукушев, Муден, последния да ги Кацарова и става мазало. Да, така е. Нещо, което исках да разберам, около... Избирала съм си от текста една част. Искам те реално, нереално с мечта за Коледа си ти. Искам всеки от вас да ми сподели кой, какво или кого очаква за Коледа. Айде сега оттам да почнем. Поред на номерата, значи започваме с Дули. Мога ли от някой друг да почне? Не искам, държим от тебе. Добре, Кукушев, ако искаш ти. Кукушев, дайте си го. Кукушев винаги е готов да започне. Аз искам за Коледа, така пожелавам си да се наспя няколко дни много и непрекъснато, докато събера така живителни сили и след това да ям повече. Руди. Вече да. Аз си пожелавам също така почивка, няма да е лошо. Мене беше това въпросът.
Това беше какво си пожелавам? Ми да, какво? Кого или какво? Значи Не много знам, всеки може да снежанки. иска. Много снежинки Снежинки. Кажи си истина. и живи и здрави, забравих да кажа. Това преди съня и друго. Муден, ще кажеш ли Аз си нещо? пожелавам с семейството, с приятелите и както една друга фразичка в песента, винци с вулканка. Ние пак още тебе те чакаме. Добре, аз ми какво пожелавам? Имаме Аз време до към пожелавам на 9:30. всички. Имаме ли време? Добре. Аз пожелавам Извади списъка с щастие. пожеланията. Щастие, да. Аз пожелавам щастие, защото щастието за мен е най-важно. Искам всички хора да са Нали? щастливи, всичките ми любими хора да са живи и здрави и да имам време наистина да се прибера в къщи, за да мога да го отпразнувам с тях празник, защото това е най-важно. Значи това е позитивиста, това е реалиста. Я Той реалисти. си е така модния. Балансьор. Аз съм по Въпреки, че средата. муден рапър малко странно, не знам как, нали, не съм чувала. Аз какво съм? Не знам, умиротворителката може би или колектива. Ти си красотата. Не, аз съм на Снежанка се водя в случая. Точно. Да. В клипа ти го играеш Снежанка, може би със сигурност. Вие разбрахте ли се кой ще бъде Дядо Коледа обаче? Важното е, че знаем кой ще е Снежанка. Това Както си говорихме Имаме по-рано. и елхите, зелените. Аз съм днеска борче. Така Какво си пожелавам? Иска ми се все повече да се развива българската поп-музика. И ми се иска все Така повече... както декември месец. Да, все повече така, медиите да ни подпомагате, защото това е най-важното. Когато хората виждат и чуват всеки ден една песен, тя се превръща в тяхна любима. И това за нас е огромен плюс, защото цялата тази енергия, която влагаме в създаването на един проект и създаването на една песен това е като една наша рожба, като наше дете. И целият екип, всичко, което нали, някакси много интересна такава една експлозия от позитивна енергия се получава. И ние го усещаме, зрителите. Предвид това, че си говорим за нови проекти, отделно от Теди Кацарова и Теди готви нова песен и Руди Дуди му... Руди Дуди му куша кит. Не мога да го кажа бързо. Също си, вие имате съвсем скоро ще излезе клипа на най-новата ви песен, която се казва На диско, която обаче ние днес ексклузивно ще чуем на живо, нали? Най-новата, втората. Тя ни е втората в нашето дълго творчество. Нека само Теди да ми каже с две думи за пребиваването ти в Катар, защото знам, че там си снимала именно тази песен. Малко повече за нея, кога ще излезе тя? Предполагам, че трябва да излезе края на януари, началото на февруари. Такъв ми е срокът под план, нали, който съм си заложила. Надявам се да успея да го реализирам. Има ли вече заглавие, текст? Катарското. Да ти предложи. Още не съм избрала, но със сигурност ще се допитам за тях. За заглавие. Пак ли ще е балада или по-бърза за любов? Не, определено е R&B. R&B. Да. Сама ли ще изпълняваш? За сега обмислям варианти на различни неща и мисля, че ще се получи интересно. Съвсем различно сами така. Надявам се всичко да е успешно. Пожелавам си го от все сърце за новата година да стартирам с силен проект. Момчета, ще си попеем ли още малко? Айде! Ако се събуди, ли? Да се събуди малко. Чуем вашата най-нова втора песен. Най-нова втора. Диско. Сега. Ние Теди, освен да станем и да си потанцуваме. Тя на тази песен, ако не потанцувате, ще се наказваме. Събудихме се. Много хубава песен! Всъщност имате ли или нямате пари за диско, не разбрах. Ще намери Ще се намери. Караме страшно много пари от коледното и... Да, така е, след Между коледното. другото, балета беше много добра. С това по-навре. Нали? Така се чувстваме добре. Еднакво движение. Ама как Теди с тази прекрасна визия изглеждаш? Да, благодарим на Вяра Георгиева, както винаги. Добре, че имаме такива хора, които ни подпомагат. Момчета, ще празнувате или ще работите на Коледа и на Нова година? Теди, към теб ми е въпрос за финал на разговора ни. Какво ще се случва? Какво очаквате от тази Нова година? Ще работим. Аз както винаги всяка година не мога да празнувам, но все още да мисля за това. Между другото, може да пеем на сватбата. Да. Ето, На гръцка. аз ще водя сватбата, те ще пеят, уредени са неща. Да. Друго не ни трябва. Прави вече тази крачка. Много се радвам. Кой какво нещо някой каза ли, не каза ли, има ли какво да каже? Аз ли бе? Да. Да. Защото и на твоята може Да пеем на сватби. Ти ли? Колко пари ще ми вземеш за моята сватба? Ще се договорим. Нещо по-тънко да ми...
нещо по-тънко. Не знам, трябва да се разберете. Много се радвам, че се запознах най-накрая с вас. Ние се радваме бяхте на гости. Като ви стане готов клипа, може отново да дойдете. Вече може би ще работите по някое друго парче. 2013 какво сте планирали? Ако стигнем до там, защото 21 наближава. Да, така че... Страх ли ви от 21? Много. Аз не мога да Да. превъртя съм. Зависи, ако се пада петък и събота, тогава е После трябва по-страшно. да го отработваме на 5 януари, знаеш. Съвсем сериозно ви питам, защото много хора чух, че си купуват разни неща, запаси и т.п. подобни. Наистина. Да, запасяват се за 21. Да се Не. спасява. Да става, какво ще е? Като ми тресна земетресението и точно това си мислех. Живота ни колко е странен. Седим си под рамката на вратата и си... То си ни тресе и ние се зарадваме. Аз понякога се страхувам, понякога не. И муден каза нещо. Лудичък, браво! Има хора и хора. Неговия любим израз е има хора и хора. Добре, аз искам само да попитам колегите едно интересно видео за една музикална премиера имаме за Аладин. Имаме ли време, колеги, да видим това видео? За съжаление, ще го оставим за следващата седмица, защото срещата ми с вас беше достатъчно приятна и не ни остана време да видим това видео. Пожелавам ви много весело посрещане на Коледата и на Новата И година. на теб. Също. Всичко, което си пожелахте, нека ви се сбъдне по 3, 10, 15, 100, колкото искате пъти.